Състав на окръжния съд Стара Загора остави в ареста 32-годишния Веселин Александров. Надзирателят от затворническото общежитие в Черна гора към Старозагорския затвор е обвинен за поискан и приет подкуп от 250 евро. По данни на прокуратурата, в хода на разследването е установено, че в периода 21-24 юни Александров като надзирател към затворническо общежитие е поискал и приел парична сума от 250 евро от лице, което е стърпявало наказание лишаване от свобода, за да наруши службата и да му достави мобилен телефон с батерия и зарядно устройство. Иззети са веществени доказателства. Сумата от 250 евро, предмет на подкупа и мобилен телефон с батерия и зарядно устройство. Съдебното заседание днес протече при закрити врати заради използването на специални разузнавателни средства при разследването. Решението на съда може да се обжалва пред апелативния съд в Пловдив.